поощрим добрите постъпки на хората, които да бъдат пример и вдъхновение за други. Този начин избрахме ние, за да популяризираме благотворителността, милосърдието и съпричастността към проблемите на ближните. Ангели живеят тук сред нас, но без крила. Ти ще ги познаеш по добрите им дела. Подобни поводи ни карат винаги да се замисляме колко важна е добротата, благородството, човещината и колко също е важно добрите дела и добрите хора да получават признание, защото трябва, освен работа, да има винаги и стимул. И подобни празници дават именно този стимул, човек да се стреми да бъде по-добър и да получава признание от всички останали. Затова искам да благодаря на хората, които ще бъдат наградени тази вечер, а и на Сдружение Самаряни, че ни карат да се замисляме за това какво е доброта, какво всички трябва да правим. Днешното събитие бих искал да бъде един мост между миналото, с което има да се гордеем, което бихме искали да представим не само на нашия регион, но бихме искали да представим на Европа, бихме искали да представим на целия свят. Искаме днешното събитие да стане едно малко начало и поглед с надежда към бъдещето, че заедно всички ние, които сме тук, можем да правим нашия град по-добър. Че добрите хора са сред нас, има ги, те заслужават нашето доверие, те заслужават нашата подкрепа, те заслужават да бъдат подкрепени и ние да им кажем едно сърдечно благодаря. Моля ви да напишем историята на добрия самарянин, защото тя се заслужава да бъде четена и да се получаваме от нея. След броени минути ще имаме добрият самарянин за 2011 година. Уважаеми дами и господа, действително, когато помагаме на другите, на нас ни поникват крила и ние се уподобяваме на ангелите. Това авторско произведение, което виждате тук, изобразява точно това, че нашите крила растат тогава, когато ние помагаме и даваме от себе си на другите. Голямата награда тази вечер ще спечели един човек, който единодушно беше предложен и одобрен от Обществения комитет, от всички партньори на инициативата, която се прави за първи път в Стара Загора. И за мен е изключителна чест, че мога да кажа неговото име. Наградата Добрия самарянин за изключителен принос в подкрепата и саможертвеното дело на автомагистрала Тракия получава Стефан Иванов. Искам да благодаря на всички хора, на всички участници в Сдружение Самаряни. Дадената чест, надявам се достойно да я чещавам през миналите години. Да пожелая на Сдружение Самаряни винаги да търсят добрия самарянин. Нашата държава има нужда от такива хора, които извършват добро. Има нужда от пример. Благодаря ви. Няма как да забравим изключителното дело на Стефан. За нашия град той ще остане в историята като много специален човек, тъй като в автобуса нашия град загуби една изключителна личност. Всички познавате Йонка Георгиева. Аз имах невероятното щастие да познавам този човек и като приятел. За мен е чест, че днес имам привилегията да се запозная и с един от спасителите на пострадалите в този автобус.
Сега искам да помоля Живко Тодоров, кмет на община Стара Загора, да връчи една изключителна награда, която е решение на управителния съвет на Сдружение Самаряни за невероятен принос, съучредяване, съосноваване, подкрепа, партньорство и финансова помощ през всичките тези 12 години, 13 на организацията, за едно невероятно семейство, Джонатан и Даниела Августин. Заповядайте. На мен се пада честта да връча тази награда за изключителен принос на господин Джонатан Августин. Това е наградата Добрия самарянин за изключителен принос в подкрепата на бездомните деца и техните семейства и в развитието на самарянството в региона, и за кризисния център, и за финансовата подкрепа, за връзките, които сте осъществили заедно още от самото начало. Благодаря ви за всичко, което сте направили и заповядайте за тази прекрасна награда. Honorable Mayor of Stara Zagora, Уважаеми господин кмете от Стара Загора, Honorable General Director of UNICEF for Bulgaria, уважаема госпожа представител на УНИЦЕФ България and honored guests. и скъпи гости. It is a unique joy of my life to stand before you this day. За мен е уникална радост, която озарява целия ми живот, да бъда днес пред вас And to accept this Good Samaritan Award on behalf of myself and my wife Daniela. и да приема наградата Добрия самарянин от мое име и от името на моята съпруга Даниела. To be nominated for this honor from the Samaritan Association makes it all the more meaningful for us. Това, че сме номинирани от Сдружение Самаряни, прави тази награда още по-значима за нас. Because we know these young people that are leading this organization. Защото ние познаваме тези млади хора, които ръководят тази организация. We know them to be people of integrity, of honor and excellence. Знаем, че това са хора достойни, хора почтени и хора с големи постижения. Who have a deep compassion for those who are in need. Които изпитват дълбоко състрадание към тези, които са в нужда. We are thankful for the honor, but the award is secondary to the pride we have for their hard work. Ние сме много благодарни за тази награда, но още по-голяма е нашата гордост за усилената работа, която те вършат. And for the leadership they have given to this organization. И за начина, по който ръководят своята организация. So I would like to proceed first to the surprise. Веднага към изненада. So let me see. So отличие на общността е за Марина Димитрова. I really want to thank you, Samariani, for giving me this very special honor on this occasion to give award to one very special woman who decided to make a place in her home, at her table, and in her heart for a child. And I'm so happy that community decided to award her. We don't have to walk on water. These are the true miracles that we, ordinary human beings, are capable of doing, yet not everyone chooses to do so. We are too busy, we excuse ourselves with being poor, not having enough for ourselves, but people don't have to be rich to help other people. Actually, helping others makes us rich.
This is why I came this evening here to join our friends from Samariani in honoring and celebrating people who make something ordinary but very extraordinary, and it is extraordinary because other people don't do it. С огромно вълнение заставам пред вас с тази награда и съм изключително развълнувана и благодарна за нея. Днес приемам тази награда, отличието на общността, Добрият самарянин 2011 година, и съм особено щастлива, че общността в България гласува за приемната грижа. Това е като сбъдната моя мечта за мен. Всяко дете да има семейство. Приемам тази награда и я посвещавам на всички приемни родители в Стара Загора и в България. Благодаря ви. Благодаря на всички, които се включиха безвъзмездно, за да се случи тази прекрасна церемония. Да се пожелаем с идната 2012 година да бъде година на добротворството за всички нас.